Сега дойдох в една от другите зали, отстрани, за да мога да заснема. Даунтаун вече тук се вижда, явно само в стаите може да се види какво е. Его Convention Center, направо е невероятно, много е красив. Някакъв такъв кубични форми, с палмите отпред, с ландскейпинга, с... Просто е много красиво. Просто е много красиво. Днеска е глуми.